Румен е искрен, мъдър човек, позитивен е, обичат го хората. От него излиза една добрина, която зарежда всички. По краткото време на господин Томов, той успя да сътвори чудеса. Той е един истински човек, който може да съживи Благоевград. Достоен, за да покаже, че всички млади може да се завърнат и да отвори нови работни места. Комуникативен, отзивчив, с когото лесно се работи и разбиращ. Подкрепям го, защото има опит, може и го е доказал. Баща, съпруг, дядо и отговаря на критериите, които държа и аз на християнските ценности. Сега е момента да довърши това, което е започнал. Аз му давам шанс. Дайте му и вие. Уважаеми приятели, кандидатирам се отново за кмет на община Благоевград, защото ме боли за нашия град. Град, който беше в първите редици в България, днес е на едно от последните места. Заедно можем да се справим и да направим Благоевград място за по-добър живот и по-добър бизнес. Купуването и продаването на гласове е престъпление.